една страхотна панорама от Муратов връх в Пирин. Виждат се връх Гредаро, далечината връх Пирин, връх Албутин, Даутов връх. Ето го и мраморното било на Пирин. Разложки Суходол, Каменитица, Байови дупки, Бански Суходол, вижда се и Кончето, Кутело, Първенецът, връх Вихрен, ЕОТП, върхът на бурите. Това отдолу е Хвойнати връх. Тодорка. Отзад се виждат Каймакчал, Алпийски ръб стражите. Ето го и Газей. Над него голям полежан. Ето го и малкия полежан. Това е Василашкия чукар отдолу. Виждат се и Бъндеришките езера. Типиците. Острото връх Джангал. Момин двор. Връх Каменица в далечината. Ето го и Бъндеришкия чукар. Отзад Яловарника. Башлийски чукар. Дончовите карули. Отзад се виждат и куклите. Спанополски чукар. Далечината, разцепеният връх, Синаница. Пред нея безименният връх. Ето я Гергийца. Отдолу Гергийските езера. Страхотна панорама!